Готови ли сте да се впуснете в пътешествие на лична трансформация, да преобразите живота си и да събудите истинското си женствено излъчване? Всяка жена притежава своя индивидуалност, автентичност, красота и харизма, ценности, качества, поведение и стил, които ежедневно комуникира на света. Всичко това е част от нейния личен имидж и бранд. Искате ли да се научите да комуникирате по най-успешния за вас начин? Не само чрез възхитителна визия, но и чрез други ваши личностни аспекти. Да утвърдите успешните за вас асоциации, които оставяте от другите чрез името си. Да изградите личен бранд, който да е успешен във всяка сфера на живота ви. Да развиете вашия потенциал и да научите повече как да оползотворявате силните си страни, като ги превърнете в дългосрочен актив.